Здравейте! В следващото видео ще решаваме задачи от движение или по-скоро от насрещни движения, като използваме моделиране с уравнения от вида ax плюс b равно на 0 и съставянето на уравнение за решаване на дадена практическа задача се нарича създаване на математически модел на задача или моделиране с уравнения с едно неизвестно. При решаването на текстовите задачи следваме няколко стъпки, а именно те са 6 на брой, като първо трябва да изберем неизвестното. Неизвестното го определяме от въпроса или условието, което е поставено в края на задачата. Следващата стъпка е, след като сме определили нашето неизвестно, трябва да определим условия за него или т.е. допустимите стойности. Съставяме математически модел или т.е. съставно уравнение, което го решаваме. След като сме решили уравнението, ние получаваме числена стойност и трябва да проверим дали тази числена стойност принадлежи на допустимите стойности. И не трябва да забравяме да посочим отговор на задачата. Да започнем с първата задача. Разстоянието между градовете А и Б е 210 км. В едно и също време от А за Б тръгва лека кола и се движи със средна скорост 100 км в час, а от Б за А автобус със средна скорост, която е с 40 км по-ниска от тази на колата. Намерете след колко време двете превозни средства ще са на разстояние 10 км едно от друго, ако е известно, че те не са се срещнали. Първо прочитаме задачата от начало до край и след това започваме да я четем до точка или до запетайка, като правим съответните изводи. Задачите от движение се решават с графика на движение, която съм начертала предварително, и с табличка. В таблицата задължително попълваме скорост и записваме мерните единици, километра в час, след това време, часове и път в километри. Записваме ги тук отгоре, за да не ги попълваме в следващите два реда, но никога не забравяме в какви мерни единици работим. Решаването на задачата от движение винаги започва с графика на движение. Ето я и нашата графика. Разстоянието между градовете А и Б. Това разстояние представлява отсечката АБ. Тук е разположен град А, а в края на отсечката е град Б. Цялото това разстояние е 210 км. В едно и също време. Това означава, че едновременно от А за Б тръгва лека кола, а от Б за А тръгва автобус. Тук може да направим извода, че двете превозни средства сте се движили едно и също време. Дадени са и скоростите. Скоростта, средната скорост на леката кола е 100 км в час. И тогава ние може тази скорост да я запишем в нашата табличка. Скоростта на леката кола е 100 км в час. А на автобуса е с 40 км в час по-ниска от тази на леката кола. Това означава, че тя е 60 км в час. Да видим какво ни питат, какво условие ни поставят. Трябва да го прочетем внимателно, за да въведем нещо неизвестно. Намерете след колко време двете превозни средства ще са на разстояние 10 км едно от друго. Търсим времето, което са се движили двете превозни средства. Да, но те са се движили едно и също време, защото тръгват едновременно. И това търсим. Търсим времето на двете превозни средства, което е Хикс и Хикс. Веднага след като въведахме неизвестното, трябва да запишем допустими стойности за него. Няма как нашето неизвестно да е отрицателно число, защото това е време. Така попълнихме първата и втората колонка от табличката. Винаги, когато решаваме задача, от условието на задачата ние може да попълним две колонки на таблицата, а третата се попълва по формулата S е равно на V по T. И ние трябва да попълним. Пътя на леката кола е V по T, т.е. 100 хикс. Пътя на автобуса е 60 хикс. Нашата таблица е готова. Сега трябва да съставим уравнението. Връщаме се на графиката на движение.
От нея трябва да съставим уравнението, което аз съм го записала, но нека да обясним как сме го получили. От А тръгва лека кола. Тя изминава ето този път. От Б тръгва автобус. Той изминава този път. И съответно разстоянието между тях е 10 км. Какъв извод може да направим? Пътя на леката кола плюс пътя на автобуса плюс ето тази отсечка, която всъщност е 10 км, ето тази отсечка, дава целият път 210 км. Ето го и уравнението. Сега остана да заместим, като използваме това, което сме получили в табличката и да намерим колко е числената стойност на хикс. Пътя на леката кола получихме, че е 100 хикс, плюс пътя на автобуса от табличката е 60 хикс, плюс 10 равно на 210. 100 хикс плюс 60 хикс е 160 хикс, равно на 210, прехвърляме 10 в дясно с противоположен знак. 160 хикс е равно на 200. За да намерим хикс, трябва да разделим на коефициента пред него, който е 160 и получаваме, че хикс е равно на 200 върху 160. Аз виждам, че мога да разделя на 40, другата е съкратима и получавам 5 четвърти. И отговорът е в часове. 5 четвърти по-голямо от 0 принадлежи на множеството на допустимите стойности за хикс. Добре, ама такъв отговор 5 четвърти не сме срещали. Обикновено отговорът е в часове и минути. И сега трябва да припомним как тези 5 четвърти часа да ги запишем в часове и минути. Правилото беше записваме неправилната дроб в смесено число. Цялата част са нашите часове, а от дробната част трябва да определим колко са минутите. За целта трябва да разширим тази дроб до дроб със знаменател 60. За да разширим до дроб със знаменател 60, трябва да умножим числителя и знаменателя с 15 и получаваме 1,15 часа. И тогава може вече да дадем и отговор. 1 час, числителя показва колко са минутите, 1 час и 15 минути. Така решихме първата задача от насрещни движения, защото двете превозни средства се движат едно срещу друго. Продължаваме нататъка, без да искам натиснах третото табло. Ще се върнем към табло номер 2. Да разгледаме условието на втората задача. От два града, намиращи се на разстояние 50 км, едновременно един срещу друг пътували двама велосипедисти със скорост 11 км в час и 9 км в час. Намерете след колко време двамата велосипедисти ще са на разстояние 20 км един от друг, ако в подусловие А е известно, че те не са се срещнали, а в подусловие Б е известно, че те са се разминали. Да изкоментираме първо графиката на движение в двете подусловия и да попълним таблицата. Подусловие А е известно, че двата велосипедиста не са се срещнали. Това означава, че разстоянието между тях е 20 км. Ето тук, ето това разстояние е 20 км. Тръгва първият велосипедист, достига до тук, тръгва вторият велосипедист, достига до тук. И разстоянието между тях е 20 км. Тогава можем да направим извода, че пътя на първия велосипедист плюс пътя на втория велосипедист плюс 20 км дава цялото разстояние 50 км. Ето го уравнението, което като го решим ще получим отговор на нашата задача. Подусловие А е същото като задача първа. Да видим обаче какво се получава в подусловие Б. Каква е разликата? Известно е, че те са се разминали. Първият велосипедист се движи, достига ето до тук. Втория велосипедист достига до тук. Ето двамата се разминават. И ето това разстояние е 20 км. Разстоянието между тях отново 20 км, но те са се разминали. И тогава да видим как ще е нашето уравнение.
пътя на първия велосипедист плюс пътя на втория велосипедист, само че сега ще е минус 20, защото това разстояние го изминават и двамата, е равно на 50 км. Искам да обърнете внимание на това къде е разликата в съставянето на двете уравнения, в случая когато те не са се срещнали и в случая когато те са се разминали. Остана да попълним таблицата. Таблицата се използва за решаване и на двете подусловия. Четем отново задачата. Разстоянието е 50 км. Едновременно един срещу друг пътували двама велосипедисти с скорост 11 и 9 км. Скоростта на първия велосипедист е 11, скоростта на втория е 9 км. Намерете след колко време двата велосипедиста ще са на разстояние 20 км един от друг, ако търсим отново време. След като те тръгват едновременно, това означава, че времето на първия е равно на времето на втория. И именно това ние търсим. Допустимите стойности за времето, задължително по-голями от 0, тъй като няма как времето да е отрицателно число. От условието на задачата попълнихме двете колонки на таблицата. И сега остава да попълним третата. Третата се попълва от формулата. S е равно на V по T. 11 хикс и 9 хикс. V11, T хикс, 11 хикс. V9, T хикс, 9 хикс. И сега трябва да заместим и да решим първото уравнение. Получаваме 11 хикс плюс 9 хикс плюс 20 равно на 50. 11 хикс плюс 9 хикс, това е 20 хикс, е равно на 50 минус 20 или 20 хикс е равно на 30. Трябва да разделим на коефициента пред хикс и получаваме, че хикс е равно на 30 върху 20. Ако го запишем в несъкратима дроб е 3 втори. Принадлежи ли на множеството на допустимите стойности? Да, принадлежи, положително число е, но това са часове. И сега трябва да дадем отговор в часове и минути. Както предходната задача, записваме в смесено число, което е 1,1 часа, и дробната част трябва да разширим до дроб с знаменател 60. С целта трябва да разширим с 30 и получаваме 1,30. Вече може да дадем отговор. Времето, което сте се движили двамата велосипедисти и разстоянието между тях е 20 км, преди да са се срещнали, е 1 час и 30 минути. Сега трябва да решим уравнението и за подусловие Б. И заместваме отново. Имаме 11 хикс плюс 9 хикс минус 20 равно на 50. Получаваме, че 20 хикс е равно на 50 плюс 20. 20 хикс е равно на 70. Делим на коефициента пред хикс и получаваме, че хикс е 70 върху 20 или е 7 втори. Число, което е положително, принадлежи на множеството на допустимите стойности и получаваме часове. Но ние знаем, че такъв отговор няма как да поставим. Записваме в смесено число. 1/2 в подусловие получихме, че това е 3,30 и следователно може да дадем вече отговор. Те са се движили 3 часа и 30 минути. Решихме и тази задача. Продължаваме нататъка с следващата задача. От една гара тръгнали едновременно в противоположни посоки два влака, които се движили с скорости 80 км в час и 70 км в час. След колко време пътят изминат общо от двата влака ще бъде 180 км. Ето е нашата гара.
Двата влака тръгват в противоположни посоки. Единия наляво, другия надясно. И се пита след колко време пътят между тях ще е 180 км. Какво е нашето уравнение? Пътят на първия влак плюс пътят на втория влак е 180 км. Отново от графиката на движение съставихме уравнението, от което ще намерим неизвестното. За да го решим това уравнение, трябва да попълним таблицата. От една гара тръгнали едновременно в противоположни посоки два влака с скорости 80 км в час и 70 км в час. След колко време пътят, значи след колко време, търсим отново време. Те тръгват едновременно, това означава, че и първия и втория влак имат едно и също време, което ще е хикс. Въведахме неизвестното, веднага трябва да запишем, че то трябва да е по-голямо от 0. Отново, от условието на задачата попълнихме двете колонки. Третата ще попълним от формулата S е равно на V по T. 80 по хикс записваме 80 хикс. 70 по хикс, 70 хикс. Остава да заместим в уравнението. 80 хикс плюс 70 хикс равно на 180. 150 хикс е равно на 180. Отново делим на коефициента пред хикс и получаваме, че хикс е равно на 180 върху 150. Виждаме, че дробта е съкратима. Може да разделим на 30 и получаваме 6 пети. Положително число, което принадлежи на множеството на допустимите стойности. Да, но 6 пети часа. Защото така сме определили времето в часове. Такъв отговор не може да оставим. Затова преминаваме в смесено число. Дробната част разширяваме до дроб със знаменател 60. Означава, че трябва да я разширим с 12 и получаваме 1,12 часа. Вече може да дадем отговор, че времето е 1 час и 12 минути. Нашият числител показва колко са минутите. Справихме се и с тази задача. Тя е подобна на първа и на втора А, само че тук не са насрещни движения, а от една точка тръгват две превозни средства в противоположни посоки. Продължаваме с следващата задача, която съм предвидила да решим, а именно задача четвърта. Разстоянието между градовете А и Б е 270 км. Ето, разстоянието между двата града е 270 км. От А и Б едновременно един срещу друг тръгват лека кола и автобус. От А тръгва лека кола, от Б тръгва автобус. Отново имаме насрещни движения. И се срещат след 1 час и 30 минути. Сега е дадено времето, което са движили. Те са движили 1 час и 30 минути. Да го прегледаме това време. Сега 1 час 30 минути. Да, но в нашата таблица имаме само часове. Трябва да го запишем времето в часове. Това е 1 час 1,30 часа, което е 1,1 часа или 3 втори часа, за да попълним по-лесно таблицата. Ако скоростта на колата е с 20 км по-високо от тази на автобуса, намерете скоростите на двете превозни средства. До сега решихме няколко задачи, в които търсихме време. Сега това е първата задача, в която вече търсим скорост. Скоростта на колата е с 20 км по-високо от тази на автобус. И след като търсим двете скорости, трябва да изберем едната да обозначим с хикс. Нека по-ниската скорост на автобуса я обозначим с хикс. Тогава скоростта на леката кола е хикс плюс 20.
Времето го записахме в часове. То е 3 втори. И тъй като те тръгват едновременно двете превозни средства, записваме 3 втори на леката кола и на автобуса. Отново и в тази задача попълнихме двете колонки от условието на задачата. Въведахме си неизвестно и трябва да запишем и допустими стойности. Съответно, хикс трябва да е по-голямо от 0. Няма как да има отрицателна скорост. Остава да попълним третата колонка по формулата S е V по T е равно на V по T. Получаваме 3 втори. Не трябва да забравим, че хикс плюс 20 трябва да го поставим в скоби. Е равно на 3 втори по хикс. Таблицата е попълнена, остава да заместим в уравнението и да го решим. Пътя на леката кола е 3 втори по хикс плюс 20. Пътят на автобуса е 3 втори хикс и цялото това разстояние е 270 км. Трябва да разкрием скобите. 3 втори хикс плюс 3 втори по 20. Ако съкратим 20 на 2, получаваме 10 по 3, 30. Плюс 3 втори хикс равно на 270. Сега ще записвам малко по-подробно. 3 втори плюс 3 втори става 6 втори. Можехме да запишем директно, че е 3 хикс, но нека да се вижда откъде се получава. 30 минава от дясната страна с противоположен знак и получаваме, че 3 хикс е равно на 240. Като разделим на 3, получаваме, че хикс е равно на 80. По-голямо ли е от 0? По-голямо. Принадлежи на допустимите стойности. И сега трябва да дадем отговор. Ние търсим скоростите на двете превозни средства. Записваме В автобус. Това е нашият отговор. В автобус е равен на 80 км в час и В лека кола е равна на 100 км в час. Справихме се и с тази задача. Да преминем към следващата задача. Задача номер 5. В тази задача вече нямаме насрещни движения, а имаме еднопосочни движения. Когато двете превозни средства се движат в една и съща посока. От град А за град Б тръгнал велосипедист със скорост 13,4 км в час. 2 часа след него от А за Б тръгнал друг велосипедист със скорост 17,4 км в час. Колко часа след тръгването си вторият велосипедист ще догони първият? Четем отново задачата. И двамата тръгват от А за Б и са с различни скорости. Таблицата е готова, записали сме, ако искаме можем директно да попълваме. Обаче преди да попълним, да направим извод за уравнението. След 2 часа след него от А за Б тръгнал втори велосипедист. Това означава, че те не тръгват вече едновременно и се движат различно време. И се пита колко часа след тръгването си втория велосипедист ще догони първия. Какво означава ще догони първия? Това означава, че те изминават едно и също разстояние и в един момент втория настига първия, защото първият тръгва пръв. И в този случай получаваме, че пътя на първия велосипедист е равно на пътя на вторият велосипедист. Ето го уравнението, откъдето ще намерим нещо неизвестно. Продължаваме да четем отново задачата, за да може да попълним таблицата. Колко часа след тръгването си втория велосипедист ще догони първия? Значи търсим времето на втория велосипедист. От въпроса може да въведем нещо неизвестно. Ами времето на втория велосипедист ще е
Хикс. Така, допустими стойности, Хикс по-голямо от 0. Започваме от начало. От град А за град Б тръгнал велосипедист със скорост 13,4 км в час. Това означава, че скоростта на първия велосипедист е 13,4 км в час. 2 часа след него. Какво означава, че 2 часа след него тръгнал друг велосипедист със скорост 17,4 км в час? Записваме тези 17,4, те са ясни, обаче 2 часа след него. От въпроса въведахме Хикс да е времето на втория велосипедист. Сега трябва да видим колко е времето на първия велосипедист. 2 часа след него тръгнал друг велосипедист, това е втория велосипедист. Означава, че втория велосипедист се е движил 2 часа по-малко, или т.е. първия се е движил 2 часа повече. Пръв тръгва велосипедист 1 и 2 часа след него тръгва велосипедист 2. От условието на задачата попълнихме таблицата. Остава по формулата да попълним последната колонка. Т.е. от условието попълнихме първата и втората, трябва да попълним и третата колонка. Ние умножаваме 13,4 по Хикс плюс 2 и 17,4 по Хикс. Трябва да заместим в нашето уравнение. Пътя на велосипедист 1 е равен на пътя на велосипедист 2. Това уравнение ще остава да си го решите сами, а през това време ще припомним нещо друго. Какво? Ако получите отговор в десетична дроб, каква е връзката между десетична дроб в часове и минути? Знаем от 5 клас, че 1/10 часа е 6 минути. Тогава по пътя на логиката 2/10 от часа ще са 12 минути. 3/10 – 18. Как се получава? 2/10, 2 по 6, 12 минути. 3/10 от часа, 3 по 6, 18 минути. 4/10, 4 по 6, 24 минути. Така получаваме, че 0,4 часа са 24 минути, 0,5 часа са 30 минути и така нататък. Дала съм и една задача, на която съм записала и отговора, така че може да изгледате видеото, да се опитате да пререшите самостоятелно задачите и да решите задачата, която е дадена за самостоятелна работа. Това е уравнение, може да го решите без какъвто и да проблем. Защо искам да приключа видеото? Защото то може да продължи само 30 минути и след това автоматично приключва. Така че не знам точно колко време има, но ще започна решението на задачата. Ако не ни стигне време, трябва сами да я довършите. 13,4 по Хикс плюс 2. Разкриваме скобите. 13,4 по Хикс плюс 13,4 по 2 е 26,8 равно на 17,4 по Хикс. Хиксовете ги прехвърляме от едната страна на уравнението и получаваме 13,4 Хикс минус 17,4 Хикс равно на минус 26,8. Знака е минус, тъй като минус 17,4 има по-голяма абсолютна стойност. Минус 4 Хикс равно на минус 26,8. Делим на коефициента пред Хикс, който е минус 4 и получаваме, че Хикс е равно на минус 26,8 делено на минус 4. Знакът е плюс и получаваме съответно, че Хикс е равно на 6,7 часа. По-голямо от 0 принадлежи на множеството на допустимите
стойности. И сега това, което обяснявах, за да не преминаваме от десетична в обикновена дроб, може да използваме